Казвам здрасти на Иво, с който ще си говорим за процеса по писане на Extended Essay-то му в компютърните науки. Здрасти, Иво. Здрасти, Юри. Кажи сега как избра темата си и въобще областта, в която да пишеш, труден ли беше избора? Ами, в началото не бях много сигурен, нали, какво искам да избера като тема, но ги видях... Дали да бъде в тема компютърни науки или в някаква друга област, може би? Не, за точно тази сфера бях сигурен, че ще е в компютърните науки, ама сама конкретно темата не бях сигурен какво искам да пиша, за какво искам да пиша. Но видях едно видео в YouTube, което един човек обясняваше един процес и оттам срещнах темата за Graph Theory. И ми стана интересно, нали, почнах да поручвам за темата и видях, че мога да я свържа с социалните медии. И аз съм доста голям фен на това как работят социалните мрежи. Алгоритмите на социалните медии. Да, и самите алгоритми, нали, по това. И реших да ги свържа двете и така си избрах темата за SFM. А колко трудно ти беше да си формулираш research question-а? Ами, в интерес на истината, research question-а беше нещо, което най-трудно успях да формулирам и даже ми отне много време. И би казал, че това беше една от основните трудности, които... Може ли това да го наречем, че е било едно от основните предизвикателства и трудности, с които се сблъсква? Да, точно, да. А какви други предизвикателства и трудности срещна, докато пишеш в целия процес? От ресърчата до написването на есето. Една от трудностите беше това да... тайм менеджмента, нали? И да се организирам кога да седна да пиша, което е, нали, пак тайм менеджмент. Защото... самото есе е дълго, нали, трябва да преди това да се подготвя, да проуча, нали, преди да седна да пиша. И предполагам, че ресърч също беше много, много труден, защото няма много available information в интернет и трябваше да търси малко по-дълбоко, за да намеря правилна информация и след това да седна да пиша. И също би казал, че това беше доста трудно. Появиха ли се някакви въпроси по време на целия този процес в тебе? Ами... и по съществото на есето ти, и по начина, по който работиш. Имаше ли момент, в който седна, примерно, и си каза, чакай сега, тук се обърках, или вече не ми е интересно, или пък отделям ли достатъчно време, за да го направя това както трябва и сериозно? Имаше ли такива моменти? Да, имаше няколко, както ти каза, за това дали отделям достатъчно време, за да го напиша. Понякога се съмнявах в това, което пиша и трябваше да очеквам. Също има много термини, които трябваше да науча и понякога се смесваха в главата ми и трябваше много да ги научавам и да ги разбера до дупка, както се казва, за да мога да ги напиша и да ги използвам правилно в есето ми, защото иначе нямаше да стане хубаво есе, нали. Появи ли се някакво разочарование? Дали по време на целия процес или след него, появи ли се някакво разочарование в тебе? По време на... след есето, като го написах изцяло и стана завършено, не мисля, че имам разочарование, но по време на процеса разочарование, бях разочарован от това, че не си бях избрал research question за много дълго време и може да го почна по-утрано есето и много се забавих на research question, това ми е... Може ли да кажем, че си доволен от свършената работа? Да, бих казал, че съм доста доволен. А би ли продължил да четеш още по темата и да се занимаваш с темата ти от Extended Essay-то? Да, смятам, че има, освен социалните мрежи, има доста зачетене по Graph Theory или теория за графите, нали? И смятам, че на мен лично ми е много интересно и бих се занимавал да чета още. Кои от уменията, които сме развивали през годините, минавайки през MIP, през DP, избра да използваш докато пишеш есето си? Кои принципи от Learner Profiler също би казал, че са... нали, че си бил такъв, докато си писал есето? Ами, със сигурност open-minded, защото трябваше да избирам и да преглеждам доста информация и да филтрирам доста от нея, за да мога да напиша хубаво есе, нали? Аз преглеждах и позитивни и негативни части от граф теорията и трябваше доста да ресършвам. И смятам, че Inquirer също е доста добър trait от IB профил, който би ги описал процеса, през който минах. А може ли да кажем, хващам се за последните ти думи, че може ли да кажем, че по време на писане на есето, този въпрос преди малко го обсъждахме, но сега ми хрумна да питам, възникнаха ли много етични въпроси по време? Защото темата ти предполага да се появяват такива въпроси. Да. Ами да, едно от нещата, които писах, беше точно за privacy и за защитата, която би трябвало да има в социалните мрежи, и някои
И точно писах за точно моралната част на, на темата ми, писах в есето и смятам, че доста я засегнах и беше доста важен. И аз сега мисля, темата предполага сериозно да обърнеш внимание на тази на, на ethical questions. А от уменията ти вече спомена time management и self management, естествено, някакви други умения, които да си използва, които ще ти бъдат много полезни за напред в университета и за кариерата по-нататък. Ами, смятам, че правилния ресърч също е доста важно умение да имаш. Какво имаш преди под правилния ресърч? Ами, като гледаш източници от интернет, като търсиш информация, да знаеш на кой можеш да се довериш, да знаеш как да се довериш на източник, как да погледнеш дали източникът ти е хубав и дали можеш да му се довериш изцяло, да, да сравняваш различни източници също е много важно умение, което трябваше да използвам, за да видя дали информацията ми, която съм взел, която съм намерил е правилна. Тоест, може ли да, да заключим, че източника е едно от най-важните фактори при, при, един, при, един, при писането на един research paper? Да, аз лично смятам, че да. Окей. Ако трябваше сега да започнеш да пишеш се, представи, че си година първа в диплома, какво би променил? Областта, тема, question, начин на работа? Ами област и тема би ги оставя същите, защото на мен лично много ми харесва. Бих почнал от по-рано да го пиша, защото отнема доста време цялото, цялата работа да се свърши. Бих обърнал доста внимание и на, на цитирането, на формулирането на, на формулирането на есето, защото и това е доста, и това е доста важна част. Това на проучването. И, и това е свързано до някъде и с следващия ми въпрос. Тези, които са сега в година първа, какво би ги посъветвал на тях, им предстои те първа да почнат да пишат Extended Essay? Ами, както казах, това с цитирането и формулирането е много важно, на мен ми отне доста време. Важно да си изберат research question от рано, защото цялото есе може би това е... От това зависи успеха на есето, може да, би? Да, върху него го, го пишеш е самото есе. Research question ти е нещо, върху което се концентрираш върху цялото ти есе и смятам, че може би най-важното нещо. А в организационен план какво ги посъдва? Какво би ги посъветвал? Ами, винаги е по-добре да се почне по-отрано, нали? За да могат да имат повече време да го свършат. И... Да водят записки, може да би... Да водят записки, да си... точно това ще да кажа, да. И да... Просто да се организират добре и да, да са внимателни с това, какво, което пишат. А за целият този процес от началото до края, написане на екстендът есето, този опит, който придоби, докато го, да го правеше, доколко ще ти е полезен в университета и след това за кариерата, ако продължиш да се занимаваш ами, с такъв тип. Смятам, че в университета много ще ми дават подобни задачи като екстендът есето и смятам, че да съм написал едно екстендът есе преди да влезна в университета е доста голям бонус за мен като човек, нали, ще мога да се справим с задачи, които ми дават университета. А за кариера, предполагам, че и там ще ми дават някакви подобни неща да анализирам поне и със сигурност този опит ще ми бъде доста, доста полезен. Аз така мисля. Благодаря ти, Иво. Желая ти успех от тук на сетне. Мерси.